Надали някой има в предвид Путин, Горбачов, Брежнев или говоря така, или Сталин във времето. Аз също съм човек, който съм учил там и това са едни прекрасни години, в които съм живял. Казвам прекрасни, защото имах много приятели, не политици, не управляващи, обикновени руснаци, които са се отнасили с голяма любов и уважение към нас. Любовта и уважението поражда любов и уважение. И когато говорим за любовта, точно което вие казвате, винаги си имам в предвид за любовта към руския народ. И обикновено, за съжаление, аз не трябва да го казвам, но обикновено политиците пречат, не знам защо, но се получава, че те пречат на отношенията между обикновените хора. Колкото по-малко се месиме в тези отношения, толкова по-добре и за любовта, както вие казвате, между двата народа.